Ректор Сигел на Клана Свечените за запазване на нулевото мълчание, памет на загиналия футболен съдия Иван Русинов. Къде се вижда, къде е този място?
прогноза за крайна резултат от мача. От твоето остан Божиите очи, заповядай едната топка с автографи и писа. Очакваме да дойдат 2340 и аз 138. Ето там един участник ще помоля да дойдеш. Не, защото да дойдеш. Мохамед като ми отива при планинатор, планинатор ще приема. Аз 138, как се казва ти? Планинатор. Ти си Георги. Което прогноза за крайна резултат? Имаме. Заповядай, кой е топ? Панел, да донесеш и третата топ. Вашето име? Ахмед. Вашето прогноза за нас? 3440, билет на може да се вземете. Кой си е талисман? Ето има ваше топ. Започва ли тегането на номерата, които печелят от резервния екип на Вода Пловдив? Казах, че днес ще се отидем от този.